49-годишната Илияна Зашева живее заедно с 20-годишната си дъщеря в тристаен апартамент в София. Синът и Стефан отдавна живее самостоятелно. Но след смъртта на баща си преди 5 месеца, той често посещава майка си и сестра си. В траур сме и много страдаме. Истината е, че за него смъртта си беше истинско спасение. И въпреки това изпаднах в депресия след като почина. Покойният завещава всичко, което има на съпругата си Илияна, в знак на благодарност, че тя го е гледала по време на дългото му и тежко боледуване. Децата решават да уважат последната воля на баща си и не оспорват завещанието. За най-голяма изненада на Райна и Стефан, майка им много скоро си намира приятел, който е с 10 години по-млад от нея. Той е луд по африканската култура и смята да измъкне Илияна от депресията с помощта на африкански оракул Смиди. 20-годишната Райна е ужасена. Не са минали и 5 месеца, откакто баща ми е починал, а майка ми домъкна тази от качалка. Освен това иска да му викаме Джалил, а истинското му име е Райчо. Сигурна съм, че няма никакво намерение да помогне на майка ми, само се чуди как да измъкне парите. Освен това я накара да му плати 500 лева, за да й гледа някакви измислени миди, а уж много я обича. Знам, че дъщеря ми не приема Райчо, понеже се запознахме много скоро след смъртта на баща й. Но той е толкова интересен човек и коренно различен от покойния ми съпруг. Бил е музикант, после е живял дълги години в Африка и има един особен талант, предсказва бъдещето чрез морски мили. Аз съм сигурна, че той истински ме обича. Райна напразно се опитва да предпази майка си от странния и нов приятел. Илияна изобщо не иска да я слуша. Нещо повече. Преди 2 седмици тя шокира дъщеря си с новината, че гадателят Райчо ще се премести да живее при тях. Райчо е безработен и няма никакво намерение да си намери работа. Живее изцяло на гърба на майка ми. Накичил е цялото жилище с някакви грозни статуетки, маски и това свирене на тези барабани по цял ден ми лази по нервите. Райна е пълна с отрицателна енергия, то срещу мен. Първо трябва да изчистя тази къща от цялата негативна енергия. След това съм сигурен, че тя ще ме заобича и всичко ще е наред. За 20-годишната студентка е очевидно, че Райчо се интересува единствено и само от наследството на майка й. Тя не може да разбере защо нито майка й, нито брати споделят нейните притеснения. Райчо наистина е малко откачен на тема Африка, но е симпатяга. Хубавото е, че се намериха с майка ми и той я кара наистина да се чувства щастлива. В такъв случай по-добре сестра ми да ги остави на мира. Сигурна съм, че Райчо не е с майка ми от любов. Тя се поддава на всичките му манипулации и прави всичко, което той каже. И се притеснявам, че заради нея ще пострадаме всички и затова не искам той да присъства в живота ни. Два дни след като Райчо се мести да живее в дома на семейство Зашеви, приятелката на Райна и идва на гости. 20-годишната Райна все още не може да свикне с Райчо и при всяка възможност гледа да не стои вкъщи. Пак ли сте я мири, бе, писна ми вече, айде престанете, това с тези глупости занимавате. Аня, айде излизаме. Чакай. На мен ми е интересно. Изобщо няма какво ти е интересно, давай да си ходим. Какво правиш с това? Ела, седи. Ама Ани, ти добре ли си? Ти сериозно ли? Да, искам да видя. Чакай малко пък ти. Значи сега съм спокойно. Искам само да се концентрираш. Задаваш ли въпрос. Аз извършвам ритуал и след това получаваш отговор. Ани, искаш ли да пробваш? Да, искам, разбира се. Какво пробваш? Давай да излизаме. Не, чакай малко. Добре. Научих се да гледам на миди в Нигерия. Живях там близо половин година в едно село и вождът на селото ми показа как се прави това. Защото това е под знака на Сатурн, на обединението и на хармонията. Послушай сърцето си. Ау, чудесно, още утре Айде, ще да го я разбра. побавя. Тръгваме си. Райче, не искаш ли, бе, мамо, да пробваш? Не, изобщо не искам да пробвам. Райче, не ти ли е интересно, бе, мамо, дали ще си намериш ново гадже, Какво дали гадже ще си се случи намеря? нещо Бе, хубаво в стига с живота? тези умни миди, какво гадже си намеря с тези миди? Айде да излизаме. 40 лева. Какво? Затова ти само ми показа. Ти нормален ли си, бе? Много си нахален. Как можеш да искаш 40 лева? Тя ми е приятелка. Абе ти знаеш колко струва една гледачка, бе? Това си направо моето жив подарък, бе. Райчо, моля те, Ани е най-добрата приятелка на Райчето.
О, шегувах се! След театъра, който разигра Райчо, тея мили щях да ги изхвърля през прозореца. Майка ми му се възхищава, Ани за малко да му се върже и той ми се изживява като абсолютен герой. Райна направо не може да го понася този човек. Всеки ден ми се оплаква от него. Аз началото мислех, че преувеличава, но сега след като за тея миди ми поиска 40 лева, направо не мях. Райчо, т.е. Джалил, той е безработен. С врачуването и мидите си помага да изкарва по някой лев. С Ани и тия 40 лева той само се пошегува. На следващия ден Райчо, Илияна и Райна излизат на пазар. Откакто безработният мъж се настанява да живее от тях, тримата пазаруват само в скъпи деликатесни магазини. Точно това търсих. Точно това. Тая гадост аз няма да я ям. Ще го сготвя по-сенегалски и ще си оближеш пръстите. Ако е като тая алганската супа, мерси, обаче това е отвратително. Рай, не стига бе, мамо мрънка. Какво ти става? Имаш възможност да опиташ нещо ново. Стига с тия кюфтета и мусаки. Обичаш да Ти експериментираш. защо знаеш ли това какво е, което го взимаш? Като го отворя, ще разберем. Тогава защо взимаш толкова много? Вижте, едната консерва 7 лева. Направо почвам да изгубвам контрол вече. Вкъщи е пълно с всевъзможни сосове, туби, някакви незнайни подправки, които сигурно даже са токсични, изобщо не стават за ядене. Просто да не говорим, че ние му ги плащаме. Ако той си ги плаща, окей, ма това са нашите пари. Много се радвам, че Джалил ни готви и ще пробваме и ще разнообразиме с африканската кухня. Мъжът ми никога не готвеше, той ядеше само български ястия и не искаше и да чуе за разнообразие в кухнята. Иляна, това вино е страхотно. Не знаех, че тук ще го намеря в България, дори че тук го внасят. Ама Райчо, тя и цената му е уникална. 140 лева, не мислиш, че е малко скъпичко. Бе, мамо, не ми казвай, че ще му се вържеш да го вземеш. Иляна, Значи ти нямаш никакви пари, постоянно ти купуваме всичко, не те ли е срам вече? стига ме, момиче, от зоба направо бръчици ще получиш. Ще остарееш рано. Иляна, това вино е уникално. Отгледано край Морския океан, близо, Взимаме го. сежата. Взимаме го. Бе, мамо, до кога ще му се връзваш на простотиите? Райна, престани, омръзнам. Цял ден спориме с тебе. Не искам да ти го казвам, но парите са си мои. В крайна сметка, мисля, че съм достатъчно голяма да си ги харча както си искам. Правите се. Не знам как може да е толкова нагъл този човек, да харчи по този начин парите на баща ми, които е събирал цял живот и майка ми така да му се връзва. Трябва да говоря с брат ми, той трябва да измисли нещо. На следващия ден Райна отива в семейната фирма при брат си Стефан. Баща им, заедно с приятеля си Петю Андонов, са нейни основатели. А сега Илияна е наследник на една втора от нея. 30-годишният Стефан работи като менеджер и представлява майка си, която не се меси в бизнеса. Какво става? Много те моля да говориш по-сериозно с майка ни, защото просто вече не се издържа. Този си се е нанесъл в нас, харчи всичките пари, скоро ще похарчи всички пари, които имаме. Направи нещо. Какво направя? Тя... Майка си го обича, те живеете заедно. Няма какво да направя. Тя без това мене не ме слуша, така че... Какво ти да Ти си направя? по-голям, ти трябва да направиш нещо. Тя мен изобщо не ми обръща никакво внимание. Направи нещо, не мога да издържам вече да живея с него. Не говорим как смърди от манджите му вкъщи. Абе, не знам, аз чул, че си готвя много добре човека. Пък и, нали, знаеш, малко ли много на нея си действа положително. Положително? Ти чуваш ли се какво ми говориш, как ще й действа положително? Той човек е напълно ненормален. Ти не живееш с него и затова не знаеш за какво става въпрос. Не знам, барай, че тя си е голяма жена, има си глава на раменете, нека те се оправят, аз не желая да се бъркам. Никъде. Много ти благодаря тогава за помощта. Приятен ден ти пожелавам. Много ме ядоса брат ми. Развива ми теории, че Райчо е някакъв съвършен готвач, а той е пълен мошеник. Брат ми отказа с всякакво съдействие. Вече не знам какво да направя. Аз се радвам за майка ми, че се позна с този мъж след смъртта на татко и че отново е щастлива в живота. Пък и за мен е така много по-добре да не ми се меша в бизнеса. 2 дни по-късно Райна трябва да учи за важен изпит. Но това се оказва невъзможно, тъй като Райчо е решил точно в този момент да свири на барабани. Какво правиш, бе, Райчо, бе? Айде стига вече, бе. Писна ми, не може ли друга да ходиш да си свириш на тези скапани барабани? Не може, не виждаш ли? Нямаш ли си твой апартамент? Ходи си в него да си свириш. О, не, там имам проблеми с съседите, не мога. А ние тук съседи нямаме ли си? Не мога да уча, пречиш ми, имам още 20 страници. Служи си тапи в Ма ушите. никакви тапи няма, слагам, бяна ми
ми говори така, спирай да свириш, писна ми да те слушам. Слушай се, музиката, виж колко е готина. Виж колко. Ма ти не си добре, дай ми този скапа Ще ти барабан. дам, пусни ме. Не живее само ти тук, аз също живея. Всеки петък ходя да свиря на улицата. Трябва да съм винаги във форма. Няма да позволя някаква малка подриера да ми каза какво да правя. Ще ходя да уча в Ани. Даже направо там ще остана да спя. Изобщо не мога да се занимавам с глупости повече. На следващия ден Райна се прибира от изпита. Пред блока я спира разгневена съседка. Аха, Райна, добре, че те виждам. Много съм разочарована от тебе. Защо? Абе, ти щеш да видиш защо. Щях да извикам и полиция. Какви са тия тъпани посред нощите? Ама аз нощи изобщо не съм си била вкъщи, не съм била аз. А кой тогава дига тая геронтия? Предполагам, че е приятеля на майка ми. Абе, виж го предупреди там, може ли такова нещо и комшиите не можаха да спят. Цяла нощ е това нещо. Ами, съжалявам, ще му предам. Познавам това семейство Зашеви. Много са добри и отговорни хора. Не знам Илияна откъде го намерила, той е мъж, но бившият и покойният мъж беше много отговорен и добър човек. А той е чал на тия, не го знам откъде. Изобщо не е подходящ за нея. Изобщо не го бива. Супер, сега вече с съседите ли трябва да се разправям? Пак ще трябва да имам разговор с майка ми. Райна се прибира вкъщи, настроена за скандал с майка си. Но първоначално е стъписана от нова изненада. О, Райче, прибираш ли се, маме? Мамо, какви сте тия тюрбани, бе? Джалил смята, че много ми отива, освен това сам ми го направи. Ма ти добре ли си? На каква се правиш? Дразниш се, че Джамил ми действа подмладяващо и ободряващо. А ти знаеш ли, че на съседите изобщо не им действа ободряващо? Галя с нощи щяла да извика полиция, побъркали сте целия блок с тези барабани. О, я стига. Аз оплаквам ли се, като по цял ден ми слуша Панайот Панайотов? Ма ти не разбираш проблема, побърквате всички, аз вече съм се изнесла при Яни почти. Хайде, маме, ти и преди си спеш при Яни. Ма Райчо те използва, ти въобще не разбираш за какво става въпрос. Не плаща наем, храни се безплатно, плащаш му стоките от скъпия магазин. Какво се случва вече? Ти ревнуваш ли? Ма ти добре ли си, бе? Ти не разбираш ли, че той те използва? Аз не искам той да ми плаща. И освен това, той си търси работа. Така ли? Защо аз не съм разбрала, че се търси работа? Ще отваря магазин за африкански стоки, ще продава африканско изкуство и хранителни стоки. И освен това смятам, че идеята е страхотна. В София такъв магазин няма. Искаш ли да ти кажа, защо в София такъв магазин няма? Защото на никой не му пука за африканската култура. О, маме, толкова си повърхностна. Ма той няма пари за да започне бизнес. Да познае ли кой ще му го финансира? Ще му помогна с каквото мога. А ти само ако ще ми мърмориш... Ама аз се притеснявам за теб. Ти след 1-2 месеца сама ще разбереш, че той те използва. Много си млада още, нищо не разбираш. Ма ти като си толкова възрастна, оправи си сама, прави каквото искаш. Само да не ми ревеш на мене после. 2 дни по-късно Райчо посещава сина на Илияна в работата му. По нейн съвет той смята да поиска заем от Стефан, за да отвори африканския си магазин. Кажи бе, Райчо, за какво си дошъл? Абе, да те питам, какво трябва да направи човек, за да отвори един магазин? О, Райчо, това не е проста работа, бе, брат. Въобще, Кажи, какво толкова? Ти си регистриран в бюрото по труда, не така? Да. И си безработен. Да. Добре, това е добре като за начало. Иначе трябва да отвориш една фирма, оттам насетне да си изработиш един бизнес план и тогава вече, ако имаш и малко късмет, могат да те финансират някои от европейските програми. Абе, какви са тия бюрокращини? Отварям си магазин и толкова. Къде да така? Само в Африка. Това тук не ти е Африка, нали знаеш? Абе, така и така съм тук, едни къси 5000, ако ми дадеш, аз сам си оправя нещата. 5000 лева. 5000 лева. Нали сме едно семейство? Пък и така като поглеждам, сметките добре върват. Айде, изчезвай. Какво толкова да? Само да питам дете. Изчезвай. Това наистина излиза много нагъл. Идва тук, иска ми някакви пари, сметките ми рови, и наглед са долен мръсен. Не мога да повярвам, че Стефан отказа да ми помогне. Щях да му върна тъпите пари. Какво са за него 5000? 3 дни по-късно Райчо и Илияна отиват на оглед на търговско помещение. Райчо го е открил случайно по време на разходка. Той непременно иска да го наеме. Харесва ли ти магазина? Да, възнамерявам да сложа тук на маските.
Там статуетките, а в дъното малките атрибути, които се пишат. Скъпа, къде ти е тюрбана? Знаеш как му се писаш в този интериор като продавач на този магазин? Много добре ти стои. Райче, не ми е удобно с него и много ми е топло. Какво правите долу на земята? Улавям вибрациите. Местото е перфектно. То това се знаеше и без да лежите по пода. Какъв е найема? 500 евро и един найем депозит. Окей, няма проблем. Вземем. Колебая се. Много магазини фалираха и затова ще направим и един договор за 8 месеца. Райче, голяма сума пари се събират наведнъж. Нека да го обмислим. Мила, по-добро място от това няма да намерим. Да ви питам, има ли начин да свалиме малко от цената и ви предлагам един африкански безплатен масаж? Какво значи това? Масаж? Чудесно, но цената остава твърда. 500. Много ви благодаря, обаче ние още се колебаеме и като вземем решение ще ви се обадим. Райче, хайде. Аз самата имам магазин и много добре знам колко усилия са необходими, за да върват нещата както трябва. Те с двамата, като ги гледам, идея си нямат от търговия. Стана ми малко тъпо, че Райчо си ядоса, защото не се навик веднага да подпише. Ама малко да се съобразява и с мен. И изревнувах. Той сваляше хазяйката пред очите ми. Какви са тия масажи, където и ги предлага? После каза, че било за да свали от наема. Ама на мен си ми стана гадно. Илияна все още не е сигурна дали да наеме помещението. Дъщеря и Райна е напълно против. Тя не иска майка й да пилее повече пари за Райчо. Ма ти добре ли си, бе, човек? Това е елементарна сметка. Какво смяташ? 500 евро по 8 месеца, това са 4000 евро. Знам. И още 500 евро депозит, това са почти 9000 лева. Аз тия пари му ги давам назаем. Ма къв заеме той една стотинка не ти е върнал до сега? Аз до сега не съм искала да ми връща. Ма ти да поискаш, той няма откъде да ги вземе, за да ти ги върне. Аз не бих му дал и 1 лев. Той е пълен измамник, изобщо не му вярвам. Ти си ми ясна. Но аз, за да съм по-сигурна, ще си хвърля едни мити. Ма какви миди, бе, човек, бе, ти добре ли си? Какви сте глупости? Това е изпитан метод, ако искаш да знаеш. Какъв изпитан метод, какви сте измишлетини? Това никъде го няма с тези миди. Това само вие сте си го измислили. Не, това въобще не искам даже да присъствам, даже не искам да го гледам. Това е абсурдно. Една, две, три, 4, 5 с отвора нагоре. 5 с отвора нагоре. Ще настъпи подобрение както в личните, така и в служебните отношения. Да, то е ясно. Ще му ги дам парите. Ма ти нормална ли си, бе, заради някакви малумни мири да даш толкова много пари на някакви измамници? А парите са си мои, ще си правя каквото искам. Ма баща ми цял живот ги е събирал тея парите и сега ще ги пропилеш заради някакъв малумник. Виж какво, Райче, на мен не ми беше лесно да живея с баща ти, но факта е такъв. Парите са си мои и ще си правя каквото си поискам с тях. Ма минаха само 5 месеца. Аз не се месеца. бъркам в твоя живот, не се бъркай и ти в моя. Минали само 5 месеца, откакто баща ми е починал, ти вече си с нов човек. Ако искаш да знаеш, Джалил му обича истински. Да, и аз съм бе. щастлива от това. А ти какво сега се опитваш да ни развалиш отношенията ли? Обожавам дъщеря си. И знам, че тя страда за баща си много. И ми мисли само доброто. Но ние с Джалил се обичаме и мисля, че е крайно време Райна най-после да приеме този факт. Майка ми е абсолютно заслепена от Райчо. Не може по този начин да пилее наследството. С брат ми решихме да не оспорваме волята на баща ни, но ако така продължава да дава с парите си за този измамник, ще трябва да го оспорваме в съда. Седмица по-късно Илияна наема магазина, въпреки предупрежденията на своята дъщеря. Двамата с Райчо подготвят отварянето му. Айде бе, Янки, какво го търкаш толкова този прозорец? Виж, че целият на петна. Спри да думкаш на това нещо и ела ми помогни. Мога, Янке. Мисли къде да сложа статуетката, маските, всичко това. Аз ще те измислям. Няколко минути по-късно синът на Илияна, Стефан, идва за да провери как върви подготовката. Здравейте. Здравей. Какво става? Поправихте ли документите за... До никъде не я докарахме. Майка ти само се мота. Какво значи майка ми само се мота? Трябва да се оправят тия документи, не може така.
Спокойно, има време. Ще ги оправим, не се притеснявай. Чакай малко, какво значи има време? Няма никакво време. Трябва да отидеш, те не са едно-две неща. Едвам си удържах нервите, като разбрах, че Райчо не е оправил никакви документи по магазина. А и на всичкото отгоре, като разбрах, че майка ми му е дала 10 000 лева, които той никога няма да й върне, направо полудех. Тия неща трябва да се свършат. Иначе няма смисъл да се набиват никакви пари по този магазин. О, ако си дошъл тук да мрънкаш, по-добре си тръгвай, моля се. Айде. Стефан има право. Наистина трябва да оправим документите. Стефчо, моля те, помогни му. Обе, въобще не ме занимайте вашите глупости тук, къде ги вършите. Като ви гледам какво сте направили, направо лошо ми става. Ние нищо не разбираме, отиди с него. Ти знаеш какво трябва да се направи. Добре, хубаво. Утре отиваме. Ще се обадя сега, имам един човек в бюрото по труда. Ще видим той какво мога да направи за утре. Да видим дали ще може да се уреди финансирането. И ще чакам в 8 часа. Добре. Така. И гледай да си точен. Разбираш? Точен съм, да не те чакам. Добре. Айде, аз тръгвам. Айде. Чао. Оф, този Стефан много ме дрази. Голям разбирач го дава. Още утре ще му прасна някой продължи да ми дава къл. Какво като имат склад на едро, да не мисли, че е хванал Господ за шлифера. И какво се разтревожил за парите? Не са негови, на майка му са. Добре, че Стефан се съгласи да помогне на Джалил. Трябваха ни спешно документите. А Джалил е самото спокойствие. Винаги като го помоля да свърши нещо, му прекъсвам нещо по-важно. На следващия ден Стефан води Райчо при свой познат в бюрото по труда, за да може Райчо да получи подробна информация за възможностите за финансиране. Служителят от бюрото се опитва да разясни процедурата по кандидатстване, но Райчо се държи твърде арогантно и срещата е провалена. Райчо, какво ти става, бе? Как мога да се държиш така с хората? Затова ли те доведох тук, за да ме излагаш? Да съм те молил да идваш. Ти нормален ли си, бе? Как ще ми излагаш така, бе? Аз те доведох до тук, не ти мене. Твоите хора, експерти в кавички. Само искат да ме прецакат. Повече никой няма питам. Не, до тук бяхме с тебе. Въобще няма какво да се занимавам с глупости аз. На това Райчо повече никакви услуги няма му върши. Днес така само направо се разхождахме. С магазина му абсолютно нищо няма да излезе. Дано поне върне парите на майка ми. Половин час по-късно Райчо и Стефан се прибират в апартамента на Илияна. Тя ги чака с нетърпение. Какво стана? Ще дадат ли пари? Да, бе, от тия пари, знаеш кога ще видиш, когато от мел писмо видиш? Значи, виж се, ще ти кажа едно. От този човек нищо не става, разбираш. Заведох го там, при моят човек, и то се държа така арогантно, че ме излага през цялото време, разбираш. Ето толкова го гледаш там. Никакви пари да не си вкарал за този смотан магазин. Разбираш? Добре, Стефчо, няма ли да влезеш да пиеш едно кафе с нас? Абе, какво кафе, бе? Мене ме чакат в склада, имам работа. И пак ти казвам, никакви пари да не си му отпуснал на това, разбираш ли? Не си се по-сериозно към нещата. Помисли, какво ти казвам. Тръгвам аз. Аре, чао ви. Чао, мама. Стефчо няма как да разбере Джалил. Той е по-организиран, по-прагматичен. А Джалил е волна душа. Той е мечтател. Но нали и за такива хора трябва да има място под слънцето. Добре, де, какво стана? Гадни бюрократи, нищо не става от тия. Добре, виж сега, аз разбирам, че ти е трудно. Какво е трудно? То е невъзможно. Значи, виж сега, остави финансирането. Най-важно е да отвориме фирмата. Значи, за целта ще свърша с една моя приятелка. Тя е адвокатка и ще ти помогне с цялата регистрация. Ти просто само трябва да отидеш и да й обясниш точно какво искаме. Какво ще да правя без тебе, миличка? Супер си. Страхотна си. И... С тебе какво ще да правя? И искам да ми обещаш, че ще го направиш. Разбира се, за тебе винаги. Бях много разстроен. Идеше ми да захвърля всичко и да хвана света на някъде. Толкова много се разстроих. Цялата тази бумащина му дойде малко в повече. Той е свикнал с живота в Африка. Там всичко става по-лесно и по-бързо. А тук е някаква джунгла от канцеларии и формуляри. И чакаш с дни наред пред някакви канцеларии. Горкичкият. Ще му помогна с каквото мога. Няколко дни по-късно Райна отива с майка си до офиса на спедиторска фирма. Илияна й е казала, че трябва да вземе една пратка за себе си от чужбина и има нужда от помощ. Истината обаче се оказва съвсем друга и на Райна едва ни става лошо, когато я разбира. И ми дължите 1300 лева.
1300 лева ти какво си поръчвала? Маските и статуетките за магазина на Джалил, бе, маме. А защо му ги плащаш ти? Ние сме ги поръчали директно от Намибия. Той няма пари, ти знаеш. А той къде е сега? Той днеска е на улицата, свири на барабани. И затова ние му взимаме пратката. Той малко е... До кога ще му позволяваш така да те използва? Тия дни нека малко да се разсее. Ето това са вашите кашончета. Ма погледни колко са много, ние да сме някакви хамали, как ще ги носим всички тези кашони? Райче, моля те, мамо, ще ми помогнеш ли или ще мрънкаш цял ден? Това е пълен абсурд. Тая стока просто е потресаваща. Колко са грозни, аз такива грозни неща съм виждала. Кой ще си купи такива неща? Никога няма да може да се продаде тази стока. Заслужаваше си да остава сама да ги носи тези кашони и изобщо не си губя времето с такива глупости. Не знам какво да направя, за да накарам да се осъзнае тази жена най-после какво се случва. Нямах намерение да моля Райчето за помощ днеска. Още повече, че знаех и как ще реагира. Напоследък и на двете нервите са ни много опънати. Обаче, как сама да пренеса тези кашони? А не исках и Джалил да го притеснявам, защото той напоследък тези дни е много напрегнат и е разстроен. 3 дни по-късно Райна отива при майка си в магазина на Райчо. Той е решил да го отвори, въпреки че все още не е добре зареден. Много е хубаво. От Намибия е. Просто разглеждам. Струва само 80 лева. Няма ли да я вземете? Не, благодаря. Благодаря. I'm from Kenya. I heard about this shop and I was pretty happy to come and see it. But it really disappointed me when I came here because the things that I saw was total waste of time. It's like to say this shop is African, but like I'm a Chinese. Мислех си, че той ще купи нещо. Ма какво си мислиш, бе? Ти добре ли си? Каква е тая кочина тук? Как? Вие първо отваряте магазин, който е полупразен. Второ, пълна кочина е. Как си мислите, че ще продадете нещо? Каквото имаме, това ще продаваме. Пък и всеки ден му плащаме наем. Ма вие нормални ли сте, бе? Гледайте отвън какви сте кашони, аз ще се пребия тук. Ами клиентите? Кашони да ги изчистят от чистотата да ги свърлят. Ние без да го плащаме данъци. Това е тази смърт. Гледай, какво е това, бе? Какво става тук? О, претенция, махни се, това е новата ми супа, либинска. Новата ти Много супа? е хубава, да. А ти наясно ли си, че в България, за разлика от Африка, имаме закони, в които няма как да приготвяш храна в такива условия? Изискват се специални разрешителни. Това ясно ли ти е? Мога всичко да готвя. Тази супа е трепач, ще избие рибата в цялата държава. 4 лева е само порцията. Просто няма никъде друга такава цена. Няма кой да я купи тая гадория. При една проверка веднага ще ви глобят, ще затворят целия обект. Другите документи поне както трябва ли са ви? Какви документи? Ма как какви? Аз попълних формулярите и ти щеше да ги занесеш, обеща ми. Уси ги ти, какво аз не мога да се занимавам с такива. Ма ти нормален ли си, бе? Не стига, че се занимаваме с тъпите простоти. Майка ми ти попълва всичките документи, ти не си правиш труда да ги занесеш. Ти изобщо не знаеш ли къде се намираш? О, я престанете. Я си гледайте работа, уривайте се на някъде. То е ясно, че Райна претенцията пак ще се размрънка. Реших просто да продавам либийска чорба, докато ми дойде стоката. Кой ще разбере какво прави, как го прави? Бях шокирана, като чух, че Джалил изобщо не е извадил разрешителното. Много се разочаровах от него. Той ми обеща наистина да го извади. И това беше неговата мечта по дяволите. Аз ако знаех, че ще постъпи толкова безотговорно, изобщо нямаше да му дам парите за този магазин. Изобщо не ми е приятно, че майка ми се почувства по този начин, но се надявам това да я накара да се осъзнае, че Райчо е пълен кретен. Две седмици по-късно Илияна и синът и Стефан посещават наемодателката на магазина. Откакто е отворен магазинът, двамата с Райчо са продали стока само за 60 лева. Поради тази причина Илияна иска да разтрогне договора за наем. Госпожо Зашева, вие онзи ден почнахте. Не са минали 2 седмици. Договора не се променя. Дължите ми наем за 8 месеца. Да, но се оказа, че търговията не е за нас. Ако може да го прекратим.
Не. Договорите са за това. Да се спазват. Добре, виж сега. Никакво прекратяване. Да съжалявам, че ви прекъсвам, значи виж сега. Вие сама виждате, че нямаме никаква работа. Нали така? В такъв случай дайте да намерим някакво общо решение на това нещо. Не мога да ви направя никакъв компромис. Добре, значи за мен това е загуба на пари. Поне да свалиме наема от 8 на 6 месеца или месеци там. Не. За мен е загуба на пари. Просто никакъв компромис. Това е окончателно. Самия магазин е на хубаво място, можете да го дадете на някой друг клиент. Някакво общо решение да намерим. Ние сме дошли за това тук, не да се караме. Значи магазина си ми е хубав, да, аз клиенти ще си намеря. Но пари няма да загубя. Съжалявам, без компромис. Оставаме в ситуация. Ясно е, че няма да се разбереме. Стефчо, хайде да си ходим. Благодаря ви. Лек ден ви желая и мерси много. И на вас. Много се изнервих на тази свиня, алчна, че не пожела да попрости парите от наема. Сега само на празно ще трябва да плащаме 8 месеца наем. Много хубавото е поне, че приключи въпрос с този смотан магазин. Надявам се поне майка ми да се осъзнае да не набива пари повече в тази простотия. Няма как да стане. В никакъв случай не съм склонна да изгубя пари. Това, че те не са си направили сметката, не са си преценили рисковете, мен не ме интересува. Аз до сега такива наематели щях да си имам, сигурни, сериозни, за дълъг период от време, никакъв компромис за тях. Иляна и Райчо ще си платят всичко, което сме написали по договор. Мъчно ми е, че се наложи да затвориме магазина толкова бързо. Искаше ми се да опитаме някакси да потръгнат нещата, но няма смисъл да ги мъчим. Освен това, с Джалил непрекъснато се караме за глупости и дреболии. Сега, като се успокоиме, ще бъдем щастливи. Докато Иляна се опитва да спаси поне част от парите на провалилото се бизнес начинание, Райчо отново се отдал на релаксация. И очевидно не изглежда никак притеснен. Не можахме да развалим договор. Как така? Това са много пари. Кой ще плаща всичко това? Ти па случайно да не си платил нещо, бе. Нещо да си плащал случайно. Как позволихте на тази реститутка въшлива с пари да ви разиграва, да ви прави двамата халипави? Тя дори не иска и да чуе за прекратяване на договор. Чакай малко, бе. Ти къде беше, бе? Що не отиде да се разправиш ти с нея, бе, тарикат? Мечтата ми беше да си отворя магазин за африкански стоки, но в тази държава бюрокрацията е невероятно голяма и съсипва мечтите на всеки човек. Това са много пари, бе! Това са парите на майка ми. Какво ми се тюхкаш тука, бе? Така е, Стефан е прав, парите са мои. Не знам защо ти си ядосваш. Беби! Мислих да те заведа с тези парички в Африка. Какво беби, бе? Каква Африка, бе? Вие нормално ли сте да харчите парите на баща ми по някакви екскурзии с това тука, бе? Майко, слушай, едно ще кажа. Да знае, че тия работи ги оспорвам в съда, разбираш ли ме? Трябваше да послушам сестра ми. Сега нещата съвсем излизат извън контрол. Някакъв си негодник решил да се разполага с парите на баща ми да ги харчи в Африка. Няма как това нещо да го позволя. И със сигурност ще се посъветвам с юрист. В този момент бях много раздвоена. Джалил наистина прекали. Не може да си прави планове за Африка, без дори да ме попита. От друга страна ми стана жално. Той наистина страда много заради провала на магазина. Децата са ти страшно невъзпитали. Понякога децата ми имат право. Ти наистина ме остави сама и за нищо не се погрижи. Това ми беше най-голямата мечта. Да заминем в Африка. И тая Африка, откъде я измисли? Защо не го обсъди с мен? Виж сега. Исках това да бъде изненада. Представи си там, като те заведа. Безкрайния океан, безкрайните плажове, едни хубави палми. Нощта, цялата озарена с звезди. Такава луна. Си отвориме наш магазин там. Ще си живееме там, далеч от всички зависници. И ще ни е много добре, ще изкарваме луди пари. Добре, останаха ми още пари да го направим. Окей. 2 седмици след последните събития, съдружникът на Стефан иска да говори с него сериозно. 30-годишният мъж е абсолютно неподготвен за това, което ще чуе след малко. Здравей, Стефчо. Здравей. Искам да поговорим. Случило ли се нещо? Майка ти снощи дойде и ми предложи своя дял от фирма. Моля, ти нали не се съгласи? Не съм, но искам да поговорим. Значи, какво да говорим? С баща ми сте основали тази фирма, двамата.
много добре знаеш как стоят нещата. Толкова много години бутате напред и сега. Знам, но трябва да поговорим, да го обмислим. Абе, майка ми, тя знаеш, че не е в час в момента. Много е лабилна. Изпощява от всякъде. Знаеш какъв момент в живота си се намират и няма как това нещо да ни го причиниш, нито тя няма как да й го позволиме. Абе, не знам. Трябва да го обсъдим. Аз за сега ще пасувам, а ти върви говори с майка ти. Много се изненадах, когато Иляна ми предложи дела си и то много изгодно. Но в името на добрите отношения и коректност от моя страна, реших, че първо трябва да говоря с Стефан. Бих се радвал той да ми е съдружник, момчето разбира, от нас се много добре с работата, има нюх към бизнеса. Също като Само няколко минути по-късно Стефан вече е в апартамента на майка си. Младият мъж трудно сдържа гнева си. Къде е майка, бе? Става, бе. Тя продава фирмата на Петю. Как така? Абе, нормално село, как ще продаваш фирмата на Петю, бе? Ти можеш ли ми забиваш гърба, за какво се помисли? Мамо, какво? Това Ма я не ме нападайте така. Исках да ви поканя на вечеря и да ви обясня всичко. Ти вечери, бе! Освен фирмата, ще продам и жилището. Моля! Ти нормално ли си? Какво ми се продаваш, молиш? Трябват ми пари. Ние с Джамил решихме, ще живеем в Намибия. Не може да продадеш жилището, това е нашия дом. Ще ти купим нещо по-малко. Това Намибия иска да драснеш толкова глупак и нас да ни оставиш навънка ли, бе? Той не е глупак. И да, искам да замина. Винаги съм искала да живея в чужбина. Стоях тук заради баща ви. Ма ти как не разбираш, че щом заминете, той ще зареже там сама да се оправяш? Глупости. Не ми се верва, не знам каква муха ти е влезнала в главата, ама по-добре се откажи от тия простотия, разбираш? Защото нали знаеш, че на татко въобще нямаше му хареса тази идея. Вие какво искате от мене? На някой да му пука за мене? Да, искам да живея в Намибия. Там като отидем ще ви прата пари. Джалил ще отвори магазин. Ма ти искаш да ни вземеш цялото наследство. Ма какво наследство, Райна? Аз да не съм умряла, наследството си е мое. Абе, тапа! От седмици наред слушам само пари и наследство. На някой от вас да му пука за мене, някой да мисли за моето щастие. Какви деца сте ми вие, бе? Абе, ти не разбираш, че тук не става въпрос само за пари, бе, Тук става въпрос и за нас. Ние къде сме? Татко, ако беше жив, какво ще си кае, бе? Та съвсем се е побъркала, не знам какво ще правим с нея. Не мога да повярвам, че майка ми иска да ни лиши от наследството. Този Райчо напълно я промил мозъка. Много ми е далечна и вече съм много разочарована от нея. От дете си мечтая да живея в една непозната страна, да опозная една различна култура. Покойният ми съпруг не обичаше нито развлеченията, нито пътешествията. Цял живот съм била домакиня и майка. Мисля, че сега дойде времето и аз да осъществя една своя мечта. Обичам майка си, ама нямам намерение да стоя с кръстени ръце да гледам как харчи наследството с този кържел Райчо. Ще ги гоня до дупка, каквото и ще да става. Ако трябва да се консултирам с адвокат. Все пак ние като деца и ние имаме право на някакво наследство. Още на следващия ден Стефан и Райна посещават адвокат. Те искат да разберат какви са шансовете им да възстановят своята запазена част от наследството. Преди време баща ми, докато беше жив, той го боледуваше много тежко и майка ми го гледаше през цялото му време на боледуване. И след като почина, той се остави наследството на нея, като ние с сестра ми нямахме нищо против. Обаче в един момент мислихме, че всичко нали ще наред, че се разполага така разумно, все пак не мина толкова много време от смъртта му. И в един момент се появи един мръшляк, дето започна да измуча парите и да й набива някакви филми в главата. И освен това иска да продаде и апартамента. И аз няма да има къде да живея. Да. В такъв случай вие може да оспорвате в съда. Като деца на наследодателя, да, вие имате право на запазена част от наследството и имуществото, за което те оставя. А за какво дял става въпрос? Става въпрос за 1/4 от имуществото за вас и 1/4 за вашия брат. Като следва да имате предвид, че тази запазена част не може по никакъв начин да бъде накърнявана от завещателни разпореждания и дарения. След като има такова завещателно разпореждане, което накърнява вашата запазена част, вие може да искате намаляване на тези завещателни разпореждания и дарения до запълване на пълния размер на вашата запазена част. Добре, вие може да ли ни представлявате в съда?
Разбира се, че може да ви окажем необходимото юридическо съдействие и процесуално представителство в съда. В конкретния случай бих предложила първо да се опитаме да преговаряме с вашата майка, за да се постигне доброволна делба. Ако не може, ще подадем искова молба за възстановяване на вашата запазена част от наследствените ви дялове и съответно иск за съдебна делба в съда. В конкретния случай, тъй като тази запазена част ви е законово право, имате големи шансове. Писна ми вече да се занимавам с тази история, но няма да оставя някакъв псевдоафриканец да ми открадне наследството. Направо не ми се верва докъде докарахме. Да съдиш собствената си майка. Какво правим от тук натам? Какви отношения ще имам? Аз въобще си нямам никаква идея. Минават 3 месеца. През това време отношенията между Илияна и децата й са се влошили още повече. Днес тримата ще се изправят в съда, за да решат наследствения спор помежду си. Абе, деца, Остави. Толкова по-лесно. Престани ли се месиш в отношенията? как ви даде сърце да съдите собствената си майка? Това ли съм заслужила? Абе, каква майка я не се прави, бе? Майка, колко пъти се опитахме ти говорим и ти се си намираш някакви оправдания за това Райче. мушно. Ма той е абсолютно прав. Баща ни цял живот работи, за да почнеш да излизаш с някакъв човек, който дори погледни как идва в съда облечен. Погледни колко е смешен. Ти нормална ли си, бе? Затова ли, заради този човек ли ще пропилеш парите на баща ни? Значи само ще кажа, че заприличила като него, едно към едно си направо сте си жалки. Като видях децата си в съда, сърцето ми се разкъса. Защо не ми вярват? Аз съм по цял ден с Джалил, познавам го. Той не е с мен заради парите. Той е с мен заради самата мен. Но ако има толкова по-богати жени от мен и аз толкова искам да замина за Африка, не знам защо никой не ме разбира. Не издържам повече, като видя майка ми с този смешник и направо се побърквам. Тя не вижда ли, че той прилича на анимационен герой с тези дрехи, които идва в съда? Не знам как да я накарам вече да слезе на земята. Предупредих Иляна, че нейните деца се интересуват само от парите. Чуят се какви ли не глупости да наговорят срещу мен, само за да ме изгонят. Добре, че в скоро време всичко ще се оправи, ние с нея ще заминем далеч от тяхната злоба и ще си поживеем доста добре. Заседанието започва. След няколко минути ще стане ясно дали Райна и Стефан ще успеят да вземат това, което им се полага, или наследството на баща им ще бъде окончателно пропиляно заради безразсъдното увлечение на майка им по един безскрупулен мъж. След 2 часа заседанието приключва. Решението на съда е да възстанови запазените части на Стефан и Райна от наследството на баща им. Те получават и дружествения дял от фирмата. За Илияна остава жилището. Освен това, и тримата получават парично уравнение на дяловете. Доволен съм аз от съда. Отсъди го правилно решението и най-важното, че никога няма забрави изражението на този талибан. Спечелихме парите, но това няма да промени нашите отношения, няма да върне щастието вкъщи. Имам нужда да имам нормални отношения с майка си и бих се отказала от всички пари, стига това да ни възстанови отношенията. Да, от тези пари ви приседна. Чез, бе, Оклюв. Мамо, чакай, трябва да поговорим. За какво да говорим? Чувствам се много тъпо от цялата ситуация. Сега ли това е се сети? абсурдно. Сега ли се сети? Стига, Не, аз съм така тази, няма да която се ви разберем. влача по съдилищата. Така няма да може да се разберем. Не дей да заминаваш за Африка с него. Бог Това знае си е коя моя държава живот. ще замъкне. Защо не искате да ме разберете? Това си е моя живот. Аз толкова време си мечтая да пътувам за Африка. Защо ме спирате? Оставете ме на мира. Аре, чива, бе! За момент си помислих, че нещата ще се оправят. Може би ще се помирим. Но явно съм се заблудила. Аз мисля вече да гледам само напред. За мен е важен съвместния ни живот в Африка и Райчо. Децата да си гледат тяхния живот. Няколко месеца по-късно Стефан и Райна се прибират от летището. Те току-що са посрещнали майка си. Илияна прекарва 6 месеца в Намибия, но след като разбира, че Райчо изневерява, тя взима решение да се върне при децата си. Последния месец беше истински кошмар. Просто искам да се прибера и да си легна. За да може да се установи с Райчо в Намибия, Илияна е продала апартамента си. И сега тя няма къде да отиде, освен при своя син, където вече живее и дъщеря и Райна. Райчо разказа на майка ми играта. Изнудил я да му даде още 30 000 лева, уж да купува някакво жилище. Освен това изневерил с някаква 25 годишна и майка ми като го е хванала,
Той си събрал нещата, избягал и я зарязал да се оправя сама в тази държава там. Майка беше напълно съсипана по телефона, като ми се обади от Африка. Едва ми познах гласа. Знаете ли какво значи името Джалил? Доблестен. Каква ирония само. Трябваше по-рано да го разбера какъв е топан това и да го изритам от живота й. Както и да е, живота продължава. Ето тук съм ви направил салатка. Да си хапвате. Мерси, мама. Айде на здраве, че си пристигнала. Живи здраве да сме всичките. Отчаяното желание на Илияна да избяга от скръбта и самотата се оказва лош съветник за нея и я среща с най-грешния човек. Въпреки всички перипетии и унижения, на които я подлага приятелят й, най-важното е, че Илияна успява да се върне при децата си, жива и здрава. А те й подават искрено ръка, за да излекува по-бързо разбитото си сърце и потъпканото си достоинство.